Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV. Ние сме на коледния концерт на X Factor. Ами изпейте Jingle Bells. Не искаме да го изпеем, искаме да поздравим приятели. Така, знам, ще стигнем и до там. Първо кажи как се казваш. Аз казвам Дебора. Ти? Дянка. И кои приятели ще поздравим? Ами най-добрите ми приятелки, Краси, Лари, Люба, Ади, Вики, Милена, Лопатова подчертавам. И един хубаво мерише щип. И нея. Един хубаво мерише щип? Да. И Лопатова. Лопата, да. Лопата. Да. Така се казва. Ами не, тя се казва Милена, но прилича на Лопата и аз си казвам Лопатова. А миришия тип? О, миришия. На какво мириш? Не мога да. Хубаво. На много хубаво. Не. Ще се изкъпал поне. Е, той непрекъснато се къпе, много е хубав. Ех, той миришеш тип, бе, тия миришеш типове направо не за. И искам да поздравя брат вчер ми Фивката. Фивката. Много обичам, да. Лопатата. Лопатата, Фивката, цялата рода. Цялата и баба Нели Гъбката, също. Вие тука зеленчуци, инструмент. Яко, добре, ти кога ще поздравиш? Аз ще поздравя много хубаво миришещи хора и нея. Вие какво да става с това мирисане тук? Това е много хубаво мирише, наистина, смисъл. Да. От километри го надушваме. Да. Ама и тебе да поздравяваме. Така ли? Чувствам се изолиран. И ти миришеш хубаво. Така ли? Къпал съм се днес. Е, виж как знам. Преди нова година. Нали? А вие къпете ли си? Да. Така ли ти? Ми още 23-4 дни остават. Ще издържиш ли? Еми аз си издържам, не знам за вас. Кажете сега, кой трябва да спечели X Factor в неделя? Ами трябва да спечели, значи Сани пее много хубаво. Не, вярно, Рафи. Да, Рафи. Рафи е най- като артист и мен ми допада като човек. Като човек ти допада. Хареса ти как мирише най-важното, което е? Ами не съм го мирисал, но днес ще го помисля. Днес ще го помисля. Да, и ще ви кажа дали ми хареса. Hotspot.